Здравейте! Днес в югоизточната половина на страната все още ще вали, в североизточна България, източна Стара планина и Странджа сняг, в останалите райони предимно дъжд. До към обяд обаче валежите почти навсякъде ще спрат, а вятърът ще отслабне. Максималните температури ще са между 2 и 7 градуса, в крайните югозападни райони малко по-високи. По Черноморието главно преди обяд ще има валежи от дъжд, по-значителни по южното крайбрежие, а на север дъждът ще се примесва и ще преминава в сняг. Вятърът ще е умерен, временно силен от север-северозапад. И в планините до около обяд валежите от сняг ще спрат. Там ще духа до умерен, по билата временно силен вятър от запад-северозапад. Утре вече ще е почти без валежи, но в низините ще бъде мъгливо. Минималните температури ще са под нулата до минус 4, минус 5 градуса. В сряда и четвъртък ще бъде предимно облачно. Тогава отново се повишава и вероятността за валежи от дъжд в планинските райони от сняг, но в петък валежите бързо ще спрат. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден от мен!